Защо животинските изпражнения са важна находка за учените? Първите представители на човешкия род се заселват на Стария континент много по-рано от времето, което доскоро бе прието в научните среди. Сред многото нови находки в Европа, откритите артефакти в пещерата Козарника в северозападна България може би ще се окажат едни от най-старите. От входната част се придвижим навътре, където имаме една друга група, която копае в тъмната част на пещерата. Дълбоко, това е някъде около 70 метра от входа, където открихме едно неочаквано и интензивно заселване. Неочаквано, защото това е голяма рядкост в известните досега пещери в цяла Европа. Още по-интересното е, че това заселване не е през късния палеолит от Homo sapiens, а е вероятно от неандерталци. Преди 100 000 години по-тъмната част на пещерата е била добре осветена. Тогавашната повърхност е била с 2 метра по-ниско от сегашната, т.е. проникването на дневна светлина до известна степен е било по-голямо. Нямахме добра представа за това до каква степен и какво количество светлина е влизала толкова далеко, докато не посетихме пещерата по повод на едно гостуване на испански колеги, които копаят подобно находище, подобни обекти от ранния палеолит в района Атапуерка в северна Испания. Няколко лъча от слънцето влизаха чак до тук, което ни навежда на мисълта, че някога ще е било още по-добро осветлението и възможността тук да се заселват и да работят дори е напълно реална. Когато разкопава почвата, екипът открива следи от това заселване. Температурата в тази част на Козарника е между 10-15 градуса по Целзий. Запазва се постоянна през студените и през горещите дни на годината. От това заселване имаме, както и в предната част, няколко вида находки. Единият са каменните артефакти, т.е. суровината, която са обработвали, за да правят своите сечива, оръжия, предмети за всекидневна употреба. Другия вид находки, това са останки от едра фауна. Част от това е тяхната плячка, но има и останки от хищници се разкриват, които са свързани с... Когато те се заселват, прочистват пещерата. И това е кот също, и това е кост. И това е кост. А тук е отделно зъбче. Виждате ли, което така ще посочи? Археологът Стефанка Иванова проучва сондаж в тъмната част на пещерата. Земният пласт е разграфен по сантиметри и всяка открита находка подробно се описва. Ние, копайки, трябва да сме сигурни, че всеки момент може отново да възстановим, макар и така виртуално ситуацията. Така че на много малки ленти, както съвременният уред сканира, примерно казано, мозъка на човека, реже го на лентички и го сканира. По същия начин ние режеме на лентички и внасяме цялата информация от тая лентичка в нашата документация, така че да може всеки момент да го възстановим. Артефактите в тъмната част на пещерата потвърждават предположението, че мястото е било не просто посещавано, но и обитавано от човеци. Много интересни находки намерихме тук. Първо тук имаме едни струпвания на кости, така на петна, където още нямаме решение на въпроса дали случайно, т.е. природата ги е струпала или някаква, така да се каже, дейност на човека свързана, но изключително много кости на пещерна мечка имаме, например. И то не кости, а зъбите. Едно от доказателствата са така наречените кремъчни ядра.
В началната си форма те са били по-голям скален къс. От този къс предшествениците ни са отчупвали части, които са заострили и превръщали във върхове на копия. Това е фрагмент от листовиден връх, а това са форми, първоначални форми. Значи, фактически в началото, преди да се постигне до този вид, се започвало от нещо такова, което се е ретуширало от едната повърхност, другата повърхност и се е постигало този вид уръдие. По изработката на копията, учените откриват още следи от човека. През ранния период, през ранния палеолит, те не са били толкова изострени и толкова финно произведени, защото просто, може би, суровината е била по-груба, техниката не е била толкова усъвършенствана. И затова постепенно те започват да се изострят и се стигат до производството на тези финни уръдия. До производството на тези по-финни уръдия се стига много бавно. След продължително натрупване на технологичен опит, познания за скалите, практически умения, но и способност за преподаването им. Преди години край село Муселиево е открито интересно находище. Това е била роботилница специално, за която да ги създават, да ги произвеждат тези листовидни върхове. Освен кремъчните ядра и върхове на копия, в тъмната част на козарника са открити и финни кремъчни люспи, които се отделят при обработката на камък. Така изследователите имат основания да твърдят, че в тази част на пещерата древните обитатели са изработвали сечивата си и са обработвали своята плячка. Наличието на толкова много ядра говори, че тук някъде е седял именно човека, който се е занимавал с това. Наличието на много кости говори, че доста активно са се подкрепили, да речеме. Даже в момента зад мен мисля, че излиза едно тъмно петно, което по всяка вероятност е следа от огнище, но по принцип тук имахме въглени и размити следи от огнищата. Те са правили това, което и ние произвеждаме, ядем и живеем. Намерените предмети и кости разкриват още непознати факти за живота в пещерата, след като бъдат почистени, описани и подробно анализирани. Това е едно стъргало, двойно стъргало, датира преди повече от 100 000 години, вероятно. Това са му двата работни ръба, този и този, с които е обработвана кожа. След себе си неандерталците обитавали козарника, оставят и следи от своята плячка. Праисторическите животни. Тук кремък и зъб. Тук кост. В тази пещера имаме много остатъци от животни, например хиени. Но този, който ги е донесъл тук, е бил човекът. Костните останки на различните животни помагат на учените да определят периода, през който те са ставали плячка на хората.
Това става по видовете, за които се знае, че живеят в един и същи период. Това е запод кон, много стар кон. До днес все още не е много добре описан. Знаем за стада от тези коне. Откритата част е много полезна, когато искаме да направим датиране на времето, защото тези коне са живели преди милион години, даже преди 1,1 милион години. Но освен костите, има и други животински следи, които допълват пъзела. Другото интересно е това. Това ние наричаме копролит. Копролитът е изпражнение. То е много интересно поради две причини. Ако го изследваме отвътре, можем да направим много анализи. Например, какъв е бил ландшафтът, защото вътре има полени. От време на време откриваме паразити. Това нещо е много информативно. Сред новооткритите находки е и фрагмент от животинска кост. Жан-Люк Гладели твърди, че тя е на повече от 1 милион години. Когато имаме такава част от кост, е очевидно, че не се е счупила сама. Този кокъл е счупен от човек с удар. Ето тук имаме следи от разчупване. Тук, тук и тук. Като го обърнете е ясно. Те са счупили коста, извадили са костния мозък и са го изяли. Тази кост е безспорно доказателство, че не е от стомаха на мечка или хиена, защото имаме следи от ударите и то много. Това също е една от важните кости. Тя е част от ушния апарат на архаична форма на елен, предшественик на съвременния благороден елен. По нея можем да установим възрастта и дори смъртта на животното, защото ето тук имаме една линия, която се затваря след 1 година. А тук не е. Съдейки по това, можем да кажем, че това животно е умряло на около 1 годишна възраст. При разкопките в Козарника са открити кости на много тревопасни животни, като благороден елен, лос, носорог, праисторически диви коне, бизони, но и на хищници – съблезъб тигър, пантера, рис, пещерна мечка, хиени. На масата от днес имаме един бизон. В Козарника основно имаме кости от коне, бизони и хиени. След това имаме ето тази кост. Тя е от кон. Този кон е бил изяден от хиена и след това тя го е повърнала. Ето имаме и челюст от пещерна мечка. Пещерната мечка била един от основните съперници на хората за жилище и плячка. Както хората, така и тя е обитавала пещерите и е била всеядно животно. На тегло е достигала до 800 кг, а при изправяне на задните си лапи е била висока до 4 метра. Учените твърдят, че Козарника е основното убежище на праисторическите хора. Но в търсенето на храна те са имали и ловни лагери в скалите в региона. Доказателствата намират в една малка пещера – Редак, на 40 км от Козарника.
Намерихме много кости от пещерна хиена и се установи, че е било един вид леговище или безлога на пещерната хиена. Когато човека не е живял тук, пещерата е била обитавана от пещерната хиена. Това пък е част от една много млада дива коза. Всички тези кости са част от плячка на хиени. Те са попаднали в стомаха им, храносмилателните сокове ги оглаждат и след това са повърнати. Учените предполагат, че между някогашните обитатели на двете пещери има връзка. Датите, получени за пласт 4, са от порядъка на 38 800 години, т.е. попадат в границите на началния късен палеолит, който е регистриран в Козарника. И характерното за тази пещера е, че имаме 2-3 см пласт, в който имаме следи от хиена, след това заселване от човека. И това се повтаря. Характерно е за Европа за периода между 33 000 и 39 000 години. Но просто в България за първи път регистрираме такова находище.